Когато дойдат при нас деца, ние не гледаме просто дадения проблем. Ние гледаме формата на стъпалото. Виждаме в този случай, че двете пръстчета са застъпани. И това означава, че имаме прекомерен натиск, прекомерно травмиране, вследствие на което организма е реагирал. Ти на колко си годинки? 8. На 8. Ето едно 8 годишно дете, което родителите твърдят, че проблема е много по-назад, още от ранна детска възраст. Самата обработка е напълно безболезнена. Няма за какво да се притеснявате, не можем да искаме да причиним болка на децата. Нашата цел е само да им помогнем. Аз съм против медикаментите, които се прилагат върху деца, ако може по друг начин да им бъде помогнато. Затова първото нещо е обстойната обработка. Ние виждаме проблема като един кариес и трябва перфектно да бъде зачистен, за да може каквото и да се прилага върху нокътчето, то да действа, да работи.